Добре дошли в тази нежна и успокояваща практика за пълно телесно сканиране. Настанете се удобно, легнали по гръб, усещайки мекотата и подкрепата на повърхността под вас. Може да поставите възглавничка под коленете или главата си, за да направите позицията си още по-комфортна. Затворете очи и усетете как тялото ви бавно се отпуска, потъвайки в покоя на този момент. Почувствайте как тежестта ви се разпределя равномерно, как всеки контакт с подложката ви носи усещане за сигурност и спокойствие. Нека започнем с няколко дълбоки, прочистващи вдишвания. Вдишайте дълбоко през носа, изпълвайки белите дробове с чист и освежаващ въздух. А с издишането през устата усетете как всяко напрежение се разтваря и напуска тялото ви. Повторете още няколко пъти, бавно и осъзнато. Сега внимателно насочете съзнанието си към пръстите на краката. Чувствайте ги нежно, един по един. Позволете им да се отпуснат напълно. Представете си как те сякаш се разтапят пространството около вас, обгръщани от топлина и лекота. Предвижете вниманието си към стъпалата. Усещате ли как се разливат усещания в тях? Позволете на напрежението да се разсее, като си представите как се сливат с меката, поддържаща повърхност под вас. Продължете към глезените. Наблюдавайте, без да съдите. Просто приемайте усещанията и с всяко издишване усещайте как глезените стават по-леки и отпуснати. Нежно насочете вниманието си нагоре към пръстците и пищялите. Усещате ли тежест или леко стягане? С всяко вдишване изпълвайте тези области с мекота, а с всяко издишване освобождавайте всяко останало напрежение. Коленете, нашите стабилни опорни точки. Благодарете им за тяхната сила и издръжливост. И нека се разтворят в усещането за дълбок покой. Бедрата ви мощни и поддържащи. Може би усещате някакво напрежение там. Представете си как с всяко бавно, дълбоко издишване бедрата се разширяват, освобождават и
и се изпълват с усещане за топлина и мекота. Продължете към таза, вашия център на стабилност. Почувствайте тази зона стабилна, но същевременно гъвкава. Освободете всяко натрупано напрежение и усетете простор и лекота. Сега насочете вниманието си към корема. Позволете му да бъде мек, спокоен. Усещайте как се движи плавно с всяко вдишване и издишване. Почувствайте как зоната се изпълва с лекота. Гръдният кош, домът на вашето дишане. Усещате ли как с всяко вдишване той се разширява, а с всяко издишване се отпуска? Нека бъде напълно свободен, без напрежение. Просто следвайте неговото естествено движение. Сега се насочете към гърба. Чувствате ли как той поддържа повърхността под вас? Нека всяко усещане за стягане или напрежение се разсея, като нежно се разтваря в пространството около вас. Раменете. Едно от местата, където често носим тежестта на деня. Представете си как с всяко издишване те се отпускат все повече, ставайки леки и безгрижни. А сега да се обърнем към ръцете, от раменете, през лактите, китките, до върха на пръстите. Почувствайте как топлината се разлива в тях, как пръстите ви стават все по-меки и отпуснати. Нежно обърнете внимание на врата си. Може би усещате леко напрежение. Позволете му да се разтвори, като си представите как всяко мускулно стягане бавно изчезва. А сега лицето. Отпуснете езика в устата. Усетете как отпускате очите си, клепачите, веждите и всяко едно мускулче зад очите. Отпуснете челюстта си, омекотете чертите си. Лицето ви е напълно отпуснато, леко и спокойно. И нека сега усетим тялото си като едно цяло. Хармонично, отпуснато, изпълнено с тишина и покой. С всяко издишване сте все по-отпуснати.
се напълно в усещането за релаксация. Останете тук, в тази мекота, още малко. И когато сте готови, започнете да раздвижвате леко пръстите на ръцете и краката. Усетете как се връщате в тялото си. Усещате всяка една част от тялото си, мускулите, ставите. Протегнете се нежно, усещайки живота в движенията си. Може да направите и една дълбока прозявка, която да изпълни тялото ви с нова енергия. И когато почувствате, че сте готови, с мекота и лекота отворете очи. Благодаря ви, че си подарихте този момент на спокойствие.